Бюджетът по интервенциите, свързани с агроекология и климат, който е заложен в стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони в периода 2023-2027 година, е в размер на 1 милиард и 100 милиона евро. Става дума за 14 компенсаторни интервенции. Какво се запазва и има ли промени в механизма на подпомагане по така наречените агроекологични мерки, както са популярни сред земеделските производители? Като механизъм на подпомагане, многогодишни ангажименти, принципа е 5 години, се поема ангажимент, плащане годишно на хектар, с изключение на две от мерките за автохтонни породи и за пастурализъм, както и Натура и Нъра, където са едногодишни. Общия принцип е, че са 5 годишни ангажименти. Биологичното животновътство вече се подпомага в рамките на директните плащания по първи стълб. Тук в агроекология и климат остава биологичното растениевътство и биологичното пчеларство. Ще акцентирам на някои от промените. Остава си, че 5 годишен ангажимент по две операции за преход и за биологично. Новото е, че подпомагане ще получат бенефициентите, независимо, че например на третата година те вече ще са преминали в биологично, те ще получат 5 години подпомагане за преход. Втори нови елемент за биологичното производство е, че ще се изисква реализация на продукцията. Конкретно, вероятно ще имате въпроси как точно ще се доказва. Разписва се в момента наредбата и конкретните изисквания, какви документи ще се представят, като разчитаме на асоциацията за конструктивни предложения, така че това изискване да работи добре и да доведе до определени резултати за произвеждане на повече биологична продукция. По отношение на биологичното пчеларство подпомагаме две операции, преход и биологично. Прехода е една година, за която биологичният пчелар ще може да получи подпомагане. Подпомагането е на стопанство. Това е новото тук. За останалите 4 години си получава плащане за, в рамките на ангажимента. И тук реализация на продукцията за поддържане на биологично производство, като плащането е на ниво стопанство, разделено според броя пчелни семейства. Като минималния брой пчелни семейства, които изискваме, е 20 за кандидатстване по ангажимента. Подпомагането е разделено и насочено към 23 групи култури, в зависимост от това дали са в преход или вече са сертифицирани като биологични. Нова възможност за подкрепа е тази за отглеждането на сортове, устойчиви към климатичните промени, чрез прилагане на методите на интегрираното производство. Основните изисквания тук, интервенцията е насочена към зърнено-житни култури и слънчоглед. Плащането, подпомагането е до 300 хектара. Това, което ще изискваме, е прилагане на изискванията на интегрираното производство. Това е наредба 9. Както и регистрация в БАБХ за извършване на интегрирано производство. Ставката по прилагането на методите на интегрираното производство е 170,26 евро на хектар, като ангажиментът е 5 години. Нова възможност за подпомагане, тя е свързана с стратегията от фермата до трапезата и производството на продукти с по-малко употребени пестициди и синтетични торове. Тук ангажиментът предвижда подпомагане на плодове, зеленчуци и десертно грозде. Ставката е 250 евро на хектар, ангажиментът е 5 годишен. Това, което ще се изисква, е производство на продукти с по-малко употребени пестициди и синтетични торове. Ще се проверява чрез извършването на проби за наличието на пестицидни остатъци и нитратни остатъци. Това, което също ще се изисква, е тези нива, които се получат след извършените проби, да бъдат по-ниски от максимално определените на европейско ниво. Заложено е подпомагане на устойчиви сортове при плодове, зеленчуци, билки и десертно грозде. Подпомагането е до 50 хектара. Селскостопанска академия ще изготви специален списък, който ще установи кои са устойчивите сортове. Съответно, ангажимент на бенефициента е да представи доказателства за закупен посевен и посадъчен материал и съответно да включи тези
сортове? Устойчивите сортове са различни от местните и застрашени сортове. При последните няма промяна на условията за допустимост. При автохтонните породи, тук ангажиментът или основната разлика е, че е 3 годишен. Спазва се развъдна програма, има списък, ще бъде представен в наредбата списък, кои са застрашените породи. В хода на ангажимента се спазва задължението за задържане на броя животни, които са включени при поемането на ангажимента. Въпреки трудните преговори с Европейската комисия и широкият дебат на национално ниво, мярката пастурализъм ще се прилага и през този програмен период. При пастурализма, освен трите национални парка, тя ще се прилага и в природните паркове с утвърдени планове за управление, както и в зоните Натура. Тригодишен ангажимент, нормите на натоварване 0,3-0,4 животински единици на хектар, минимално 50 броя овце или 10 говеда, като изискването е 90 дни паша. Минимум. Това, което също трябва да се отбележи, е, че заради множество изисквания, свързани с прилагане на приоритетна рамка за Натура, ще има допълнителни изисквания за прилагане на тази мярка, като определени устройства, които ще проследяват дали се наблюдава преизпасване на националните паркове. Също ще бъде извършен и анализ с реални проверки на място, доколко има проблеми с местообитанията и броя животни. Поддържането на местообитанията на червеногушата гъска и на египетския орел отново са включени в интервенциите за подкрепа, без нови моменти в правилата. Нова възможност в агроекология и климат е подпомагане, свързано с възстановяването на деградирали пасища. Това са пасища, разположени извън зони Натура. Дейността, която се извършва, е сеитба, подсяване. Тези деградирали пасища, дали преизпасани или изоставени, целта е увеличаване на биоразнообразието, свързано с спазване на приоритетна рамка за Натура. Дейностите са пролетна и есенна сеитба, като това, което се изисква, е да се води дневник. Ще има регламентиране в наредбата, кои са тези типични пасищни видове, както и детайли по извършване на пролетната и есенната сеитба, свързани с сроковете и техниките, които трябва да се използват. Ставката по интервенцията е 250 евро на хектар, като задължително се изисква наличието на животни. При хуманното отношение, освен познатите направления, има и едно ново, т.е. операциите са свързани с осигуряване на свободна плодова площ, свободно отглеждане на открито и намаляване употребата на антибиотици. Това отново е свързано с зелената сделка и предвижда като трета дейност компенсиране на различни разходи, свързани с използване на ваксини, прегледи, които обаче са извън националната профилактична програма. Те ще бъдат включени в наредбата изрично като списък. Бюджетът по интервенцията е 50 милиона евро. Мерките по Натура 2000 са без промяна. Запазва се и типът подпомагане за необлагодетелстваните райони и за тези със специфични ограничения. Възможните комбинации по интервенциите, свързани с агроекология и климат, ще бъдат уредени в наредба.